Харе Кришна! Продължаваме с 18 глава на Бхагавад Гита. Съвършенството на отречението. Кришна обяснява значението на отречението и на резултатите от гуните на природата върху човешкото съзнание и дейности. Той обяснява Браман и Параматма реализациите, обяснява славата на Бхагавад Гита и крайното заключение на Гита, което е най-висшият път на религията е абсолютното, безусловно, любовно служене и отдаване на Бог Кришна. Това освобождава човек от всички грехове и напълно го просветлява и му позволява да се върне в вечната обител на Кришна. Първото нещо, което Кришна обяснява в тази 18 глава, е нещо, което той обясняваше много пъти до сега. А именно, че работата, която е комбинирана със знание, води до освобождение. Така, в началото на 18 глава, Кришна обобщава пътя на карма. Карма-йога. Тази 18 глава, точно както 2 глава, е обобщение на цялата Бхагавад Гита. Целта на живота отново е обяснена като отречение и постигане на трансценденталната позиция, която е отвъд трите гуни на материалната природа. И така, 18 глава започва с едно обобщение на основната тема в първите 6 глави на Бхагавад Гита. И тази тема е, както казахме, че работата с непривързаност не води до никакви реакции, напротив, води до освобождение. В първия стих Арджуна задава един познат въпрос. Трябва ли човек да комбинира работа с знание или той трябва да се отрече от всички дейности и да започне да култивира директно духовно знание? С други думи, Арджуна иска да изясни двете главни, едни от главните теми на Бхагавад Гита, а именно отречението, тяга и саньяса, или последното стъпало на живот в отречение. Така Арджуна задава въпрос за тяга и за саньяса. Богът не дава първо своето собствено мнение като отговор на този въпрос. Той първо цитира мнението на великите мъдреци. Съгласно тези велики мъдреци, саньяса означава да се изоставят дейностите, които са базирани на материални желания. А отречение означава да се изоставят резултатите от всички дейности. Значи има разлика. Едното е, човек изоставя всички дейности, които са базирани на неговите желания да се наслаждава в материалния свят. Това е саньяс. А тяга означава тези дейности може да продължават, но човек жертва резултатите от тях за Кришна. И така, Шрила Балая Видибушан в своя коментар към Бхагавад Гита обяснява в детайли смисълът на този въпрос, който Арджуна задава. И така, Арджуна задава този въпрос за саньяса и за тяга, каква е разликата, защото той се съмнява. И това съмнение е породено от неговото разбиране на различни твърдения на Кришна в предишните глави. Арджуна казва: скъпи Кришна, ти каза в пета глава, например, на Бхагавад Гита, ти каза: сарва кармани манаса саньясясте сукам васи. Когато обусловеното живо същество започне да контролира своята природа и ментално се отрича от всички дейности саньяса,
Тогава то живее щастливо в града с 9 врати. Това е материалното тяло. Без нито да работи, нито да причинява работата да бъде извършвана. Това е твърдение на Кришна в 13 стих на 5 глава. В този стих Кришна дефинира саньяс като отричане от всички дейности, всички материални дейности. А пък думата тяга, Арджуна казва, тия споменава в такива твърдения, като тятва карма пала сангам. Изоставяйки тяга, цялото всички привързаности към резултатите от своите дейности, винаги удовлетворен и независим, той не извършва вече плодоносни дейности, въпреки че той е ангажиран в всякакви видове дейности. Така че това е което Кришна казва в Бхагавад Гита 4.20. И така Арджуна пита, тези две думи, тяга и саньяса, дали са напълно различни, като например дървета и камъни, или те имат подобно значение, като например кауравите и пандавите? Ако тези думи са напълно различни, тогава аз искам да знам каква е тази различна природа на саньяси и на тяги, на саньяса или на тяга. Ако те са две думи, които описват по различен начин едно и също нещо, аз искам да знам това. И така, това е съмнението на Арджуна. И така, както казахме, Богът не дава веднага своето мнение по въпроса. Първо той цитира авторитетите. И съгласно тези авторитети, има две мнения. Така че авторитетите изглежда, че не са съгласни един с друг. Разбира се, върховният авторитет е върховният Бог и там никога няма противоречие. Но зависимите авторитети, великите мъдреци, понякога имат различни мнения. И така, според едно от тези мнения, всички плодоносни дейности са замърсени, замърсяващи по природа и трябва да бъдат изоставени. А според другите мъдреци, тези дейности, свързани с жертвоприношения, с благотворителност и с отречения, никога не трябва да бъдат изоставени. И така, според тези велики мъдреци, саньяса и тяга са две различни неща. Това е тяхното мнение. И първото мнение е, че всички плодоносни дейности са погрешни в крайна сметка и трябва да бъдат изоставени. Това първо мнение е пропагандирано от представителите на Санкья традицията. В индийската философия има две големи групи. Едната се нарича астика, което означава това е така. Това се отнася до веда. Това са тези философски традиции, школи, които приемат ведите за авторитет. И те са шест такива основни философски системи. Те се наричат саддаршанас. Няя, вайшешика, санкья, йога, карма мимамса и веданта или утра мимамса. Има други философии, които се наричат настика, които не приемат ведите за авторитет. И те са будистите, джайнистите, последователите на Чарвака, това са грубите материалисти. Санкья принадлежи към саддаршанас, тя е ведическа философска система. И ачарията на тази школа е атеистът Капила. Той препоръчва да се прекратят всички дейности, защото тяхната природа по дефиниция включва насилие към други живи същества. Така че идеята на Санкья е, че Пуруша трябва да се освободи от робството на Пракрити. Пуруша е душата, Пракрити е материалната природа. Как това може да стане? Като душата престане да действа в
материалния свят. Само по този начин душата може да се освободи от робството на материалните дейности. Второто мнение, то беше, че жертвоприношенията, милостинята и отреченията никога не трябва да бъдат изоставени. Това второ мнение се поддържа от последователите на Карма и Мимамса. Това са последователите на друг велик мъдрец, Джаймини. Те казват, че жертвоприношенията, религиозните ритуали не могат, не трябва да бъдат изоставени, защото те са предписани, те са обяснени и са обосновани в свещените книги. Инструкциите за ненасилие, които се споменават също във ведите, не се отнасят в случая за извършване на ведическите жертвоприношения. Затова жертвоприношенията не могат да бъдат критикувани и не могат да бъдат спирани. Така, това са двете мнения на Капила и на Джаймини, на Санкия и на Карма Мимамса. И така, описвайки първо мнението на другите, мъдреци, които общо взето твърдят, че саньяса и тяга са две различни неща. Саньяса означава да се откажеш от материални дейности. Тяга означава да продължаваш да вършиш материални дейности, но да се откажеш от резултатите. Описвайки първо мнението на другите, след това Кришна дава своето собствено мнение в стихове 5 и 6. И така, Кришна казва, че жертвоприношенията, милостинята, даването на дарения и отреченията трябва да бъдат извършвани. Тоест, те не трябва да бъдат спирани, но те трябва да бъдат извършвани без привърженост и без човек да очаква резултат, материален резултат. Защото те пречистват дори великите души. Както Кришна вече каза в предишните глави, йогите, изоставяйки всяка привърженост, действат с тяло, ум, интелигентност и дори с сетивата само с една единствена цел – да се пречистят. Това Кришна казва в 11 стих на 5 глава. Кришна също казва в 1 стих на 6 глава: този, който е непривързан към плодовете на своята работа и който работи както е длъжен да работи от чувство за дълг, той се намира в отречение. И той е истинския саньяси, той е истинския мистик, а не този, който не пали огън и не изпълнява своите задължения. Анашрита карма палам, карям карма каротти саха, са саньясим ча йогим ча, на нирагнир на чакрияха. И така, мнението на Кришна, което е върховното мнение по този въпрос и по всички останали въпроси, е, че Санкия и Карма Мимамса, философите, са само частично верни. Капила, ачарията на Санкия школата, е прав, като казва, че материалните дейности са по дефиниция пълни с грешки. Кришна казва също нещо в Бхагавад Гита. Насякъде, където има огън, има и дим, и всяко действие в този материален свят, под гуните на материалната природа, е придружен от грешки. Така че Капила е прав за това. Но той не е прав в своето заключение. Неговото заключение е погрешно. И това е заключението, че всички дейности трябва да бъдат отхвърлени. Това е погрешно, защото, както Кришна вече каза също, бездействието е невъзможно за душата. Душата по природа е активна. Нахи кашчит кшанамапи джато тиштати акарма крит. Карете хи аваса карма сарва пакрити джаргунар. Кришна казва, никой не може да спре да действа дори за един момент. Всички са безпомощно отласкани от гуните на материалната природа. И така, душата е естествено активна и душата има естествени желания, които могат да бъдат удовлетворени и пречистени само чрез дейности, чрез работа с сетивата. И съвършенството на тези желания е естественото желание на душата, дармата на душата, нейната
изначална природа, която е да отдава чисто предно служение на Кришна, да обича Кришна. И така, невъзможно е душата да спре да действа. Това е проблема с Санкия, с теорията на атеистът Капила. Джаймини, който е ачарията на Карма и Мамса, също е прав, като набляга, че дейностите не трябва да бъдат изоставени. Значи това пък е неговата силна страна. Човек не може, не трябва и всъщност не може да спре да действа. Обаче мотивацията за дейностите не трябва да бъде просто сетивно наслаждение на земята и на рая, в рая, а трябва да бъде пречистването на душата чрез преданно служение на Бога. Това пък е слабостта на Карма и Мамса. Така че всички тези философски системи, всички шест философски системи, Саддаршанас, те изначално са били като факултети в един университет, например в юридическия факултет, се изучават най-различни дисциплини. Обаче има най-различни катедри, по-скоро те не са като факултети, като катедри. И изучава се облигационно право, наказателно право, процесуално право. Обаче идеята на всички тези дисциплини е да се изучи правото. По същия начин в началото, когато великите мъдреци все още са осъзнавали, че крайната цел на знанието е отдаването на Бога, тези шест философски системи са били просто като различни департаменти в единната унифицирана духовна наука, която е била предназначена в крайна сметка да опознае и да удовлетвори и да служи на върховната абсолютна истина. С течение на времето, когато Кали-юга започва да навлиза, представителите на различните философски доктрини са започнали да губят тази цел, която е обща за всички, и са започнали да спорят помежду си. Това, което ние познаваме като историята на тези саддаршанас. Те са винаги свързани с дебати, с диспути. Затова Вяса Дев също написва Ведамта Сутра, за да победи всички останали философски системи, да ги унифицира обратно в тяхната изначална форма, защото Вяса Дев е литературата инкарнация на Кришна, и да покаже как, къде е тяхното място. Те всички имат нещо ценно в себе си и имат своето значение и стойност, обаче проблемът с тях е, когато техните последователи започнат да слагат прекалено силен акцент върху някаква част от тази обща духовна наука, която всъщност е веданта. Когато те са извън баланс, което се акцентира върху нещо прекалено, както, например, Ньяя акцентира прекалено върху логиката, Вайшешика акцентира върху теорията за атомите, като това са начини за освобождение. Йога акцентира прекалено върху упражненията, върху телесните механични процеси за концентрация върху параматма. А Санкия прекалено много акцентира върху разграничаването и то от атеистична гледна точка между Пурша и Пракрити и върху анализа на Пракрити. А пък Карма и Мамса прекалено много акцентира върху плодоносните материални дейности, които са благочестиви, обаче в крайна сметка водят до единствено до Кшина Пуния Марти Лакам и Шанти, това като Кришна казва в Бхагават Гита. Повтарящо се раждане и смърт и продължаване на материалното съществуване. Така всички те акцентират прекалено много върху един от аспектите на реалността. И затова Вяса Дева се налага във Веданта Сутра да сложи всички тези философии на правилното им място, без да ги отхвърля напълно, но да им посочи, да посочи всъщност какво е тяхното предназначение.
Защото всички те имат някакъв смисъл и всички тези ачари, които са ги обяснили, те имат някаква роля. И така, Джаймини, както вече казахме, ачарията на Карма Мимамса, той също е прав в едно от нещата, които казва, че трябва да се извършат дейности, описани във ведите, но той не е прав в това, че тези дейности трябва да имат материална мотивация. И така, жертвоприношенията, даването на милостиня и отреченията пречистят душата чрез знанието, което произлиза, което е резултат от тези дейности. Резултатът от тези дейности е, че човек развива знание. Така че знанието не се развива само и просто когато човек чете книгите на знанието, а като действа също. Това е един от основните уроци на Бхагавад Гита. Непривързаните дейности, дейността в знание води до развиване на трансцендентално знание и до освобождение. И така, за да може човек да се пречисти чрез тези дейности, той трябва да ги извършва без да мисли, че той е извършителят и без да се привързва към резултата. Човек трябва да извършва своите предписани задължения, мислики, че те са форма на обожание на Бога, защото те са неговите инструкции. Така, по този начин Кришна отново казва и установява, че истинският стандарт за отречение не е бездействието, а работата комбинирана с знание. Това Кришна казва на много места в Бхагавад Гита, отново и отново, значи нещо много важно. Според правилата на Мимамса, които обясняват как се интерпретира един текст, там има различни критерии за това как човек да разбере какво е значението на крайното заключение на един текст. В случая се говори естествено за свещените книги, за ведите. И един от критериите, едно от нещата, за които човек трябва да следи, е това, което се повтаря в един текст. Ако нещо, което се повтаря отново и отново, тогава това означава, че то е важно. Другото е началото на текста, как текста завършва, кое се възхвалява в този текст, кое е това, което е нещо уникално в този текст. Това са различни правила на затълкуване, за правилно разбиране на свещените книги. Те са обяснени в Мимамса философията и те се приемат от всички стандартни авторитети. Нашите ачари също приемат тези неща, тези критерии. И така, ако нещо се повтаря, както в случая Кришна отново и отново казва, че човек трябва да комбинира работа с знание, значи това е важно. И така, дейността сама по себе си не е замърсяваща. Реакциите от работата идват не от самата работа, а от замърсяното съзнание на този, който върши работата, на работника. Затова човек не трябва да изоставя своята работа, а вместо това трябва да използва, за да издигне своето съзнание. Всичко, което води до Кришна съзнание, трябва да бъде окуражавано. Анакуляса Варджанам в инструкциите на чарите се казва, че човек трябва да изостави всичко, което пречи на Кришна съзнание, да приеме всичко, което подпомага Кришна съзнание. И така, това е най-висшият критерий за религия. Един предан трябва да приеме всякакъв вид работа, жертвоприношение или милостиня, което ще му помогне да изпълнява своето правилно служене. В стих 4 Кришна казва, че тяга има три вида. Или отречението има три вида. И в стихове от 7 до 12 той описва тези три вида в детайли, подробно. И така, тяга или отречението от предписаните задължения заради илюзия е отречение в невежеството. Да се откажеш от предписаните си задължения заради страх или понеже те са
много трудни или неприятни за изпълнение, е отречение в страстта. Например, човек знае, че трябва да стане рано сутрин и да вземе студен душ, но не го прави, защото това е неприятно. И това отречение в гуната на страстта и не води до нищо добро. Единственото, което става, е, че умът става все по-силен и по-силен. И самото усещане на това чувство за дискомфорт е също проявление на гуната на страстта. Ако човек не си изпълнява задълженията, въпреки телесните неудобства, които са свързани с тях, тогава той няма да може да се установи на тази платформа на устойчиво изпълняване на задълженията и тогава той няма да може да развие по-висш духовен вкус. Този по-висш духовен вкус идва само тогава, когато ние дълго време сме изпълнявали нашите задължения, въпреки че може да сме усещали дискомфорт, изпълнявайки ги. И така, когато си изпълняваме нашите предписани задължения регулирано, изоставяйки цялото материално общуване и привързаността към резултата, това отречение е в доброто. И така Кришна описва току-що отречението в невежество, в страсти, в добро. Този, който е в доброто, е неутрален към неблагоприятните и благоприятни неща, свързани с неговата работа. И той няма съмнения относно това, че трябва да изпълнява своя дълг. Такава личност в Кришна съзнание или в гуната на доброто не мрази никого и никой и нищо, което притеснява неговото тяло. Това е много важно и много трудно за постигане. Представете си, някой или нещо ви притеснява, вие не го мразите в отговор на това. Не се опитвате вие да получите възмезди, като вие го притесните. Това е много, много, много извисено съзнание, въпреки че не най-висшето съзнание. Такава личност върши своята работа на правилно място и по правилното време, без да се страхува от проблемите, с които неминуемо се сблъсква всеки от нас, който се опитва да изпълнява дълга си. И такава личност, установена в трансценденталността, трябва да се разбира, че е най-интелигентната личност и е отвъд всички съмнения, свързани с неговата работа. И така, тук Арджуна задава въпрос. Изглеждаше по-добре човек напълно да изостави дейността, вместо просто да изоставя резултатите, защото пълното изоставяне на дейността ще доведе до устойчивост в знанието, без никакви притеснения. Тоест, както вече Кришна обясняваше в 6 глава на Бхагавад Гита, има два вида йоги. Едните са по-малко напреднали, другите са по-напреднали. Тези, за които са по-малко напреднали, за тях се казва, че изпълняването на работата, техните предписани задължения, е начин за напредък. Те вършат своите задължения и в свободното си време практикуват аштанга йога. Докато за тези, които са напреднали, за тях се казва, че спирането на работата е начин за техния напредък, понеже тогава те могат просто да се фокусират върху аштанга йога, без да се разсейват с други неща. Така че по подобен начин тук в 18 глава Кришна отговаря на това съмнение, на този въпрос на Арджуна, че всъщност човек, който е обусловен, не може да изостави всички дейности. Нахи кашчит кшанамапи, вече цитирахме. Това е стих от трета глава на Бхагавад Гита. Стих номер 5. И този, който се отрича от половете на дейностите, е всъщност напълно отречен. Той е този, който е по-напреднал. Ако човек, например, работи много тежко в своя офис или в фабрика и дава всички резултати на Кришна,
Той е истинският саньяси, казва Кришна. И той е установен в, наистина установен в отречение от света. И така в следващия стих Кришна описва резултатите, които се постигат след смъртта от тези, които са привързани и непривързани. За този, който не е отречен, който е привързан, това, което става е, че той получава желаните резултати, нежеланите и смесица от желани и нежелани резултати накрая, след смъртта, в следващия си живот. А този, който е отречен, не трябва да страда или да се наслаждава от такива резултати. Той постига освобождение чрез знанието, което се съдържа в тези дейности в отречение. Значи работата в знание, в непривързаност, води до култивиране на още по-развито, дълбоко реализирано знание и до освобождение. И така това е истински резултат от тяга. И така, в стихове 7 и 12, Кришна използва тяга и саньяса като синоними, което индикира и показва неговият собствен отговор на въпроса. Саньяса и тяга едно и също нещо ли е или са две различни неща? Въпреки, че някои мъдреци мислят, че те са различни и те наистина изглеждат различни от материална гледна точка, мнението на Кришна, което е крайното мнение, понеже той е главният, крайният авторитет, е, че в най-висшия смисъл саньяса и тяга са едно и също нещо. Защото един истински саньяси трябва да извършва своите задължения с непривърженост. А пък личността, която дава всички резултати от дейността си на Кришна, е всъщност истинския саньяси. Така че тяга, отречение и саньяса в крайния духовния си смисъл са едно и също нещо и един преноданен е съвършеният саньяси и съвършеният тяги. Тук някой може да зададе въпрос. Тъй като всяка работа трябва да има някакъв резултат, някакви реакции, как така личност Кришна съзнание не страда и не се наслаждава на реакциите на своята работа? И Кришна отговаря на този въпрос в стихове от 13 до 18.